Дай, дай, дай! Дай! Гледай си вече тука! Изправяй! Йово, гледай си калника и давай! Не мога да го видя много. Давай, давай! Изправи волана! Изправяй! Гледай си! Леко дясно, леко! Стига! Дай газ! Леко! Не, назад ако връщаш, обращай волана. Напред само! Екстра. Дясно малко. Малко дясно. Дясно бе. Още малко. Айде, ляко дясно. Чакай! Ще удари! Чакай! Спри! Спри! Спри са! Спри са! Давай. Давай, Иване, идеален си! Чакай сега, спустай го малко. Пускай напред! Да. Гледай си! Още на пустай. Чакай. По-надясно, на тук. Ти си тясен, имаш много място. Давай напред. Стига! Давай, напред! Екстра си, давай. Давай! Няма да удари тясно, на лявата. Не! Тук не! Така! Дай сега! Пусти го бе, майко от това. Давай! Изправи! Идеален си! Имаш още един да мине! Газ! Иване, оправи волана, изправи волана! Дай! Напред сега! Волана изправи! Изправи волана! Ако назад да... Ляв. Да, на тук! Дай и газ! Първи назад да почне. Още дай. Чакай, стига. Още малко, давай. Назад. Чакай да ти подложа, чакай един камък, дръж така. Добре си, изправи го. Добре си, не го барай. Това е. Лекичко. Лекичко. Така е, върви добре.
Не дей барай волана, добре. Добре, прав волан, прав волан. Прав. Дай. Дай. Не, стига, не дай толкова. Прав волан, изправи го. Прав волан. Боги, изправи волана. Стига, дай. Оп. Готов. Това е, бате. Да. Стибай. Откажи. Иска бавно. Е така иска. Малко повече газ. Малко повече. Аз тук дай. Що така? Тук е много газ. Върни, не. Изправи. Дай се пак. Дясно! Дръж дясно! Върни назад, дясно дръж! Колко дясно? Много! Максимално! Малко сега ляв. Цяло съд, атка. Дай сега. Да, чиста камата. Изпрага, сега малко. Върни я и подхвани равномерен ход. Без като влагне, тук, без да я друскаш. И държиш дясно. Давай. Още я върни, още я върни. Върня, върня. Върня. Дай, назад, дай. Дай, още малко да подхвани. Айде сега лекичко. Върни още. Добре, давай. Без да пускаш газ. Без газ да пускаш. Трябва да я държиш. Няма значение, чуди. Ти като удрия, спреш тя са лаше. Да, без да бариш. Спреш ли, няма излизане от тук. Ляв. Ляв и иска малко да си. Атка, дай. Е, това е гивизък сега. Има си блокаж и не му пука спирали и не спирали. Не може да я тръгнеш като да спреш. Давай. Дай. Включи ли си блокажите? Върни. Дай камата, върни 10 см. Сега. Това 10 см. Ай, давай. Как, пак? Няма да се изнервете, ей. Не опира никъде, спираш я. Не трябва да спира. Как ще отдолу опира? Няма ръци, не мога да тръгна. Може би по-назад да заходи. Давай, Давай, добре си. Дръж волан. Чакай сега, десния камък е опасен. Още! Навивай вече. Чакай, тук няма нищо. Няма да видиш, ще удариш това, което и аз ударих. Нямаше да вие ляв. Не можеш да завиеш ляв, ето тук ти е камък, ей това е камък, ти ще го завиеш. Добре, кажи какво правим. Пълен ляв. Дай сега газ. Дай. Дай. Ляв пълен, колкото може. Стига. Върни назад и изправи волан. Така, сега. Давай, върти волан. Така. Ляв. Чак. Дай. Дай неко връщане, дай. Дай. Браво. 10. Давай.
наляво трябва да гониш. Газ без да спираш, газ без да спираш. Отвори прозореца. Значи, чакай. Давай. Дясно, лявото колело тука. Лявото колело тука. Дай газ. Гасни, бе. А малко газ даваш, бе. Лявото колело тука в храста. Дай. Газ! Газ. Газ! Газ. Естествен тунинг. Иване, очаквам същото и от тебе, няма само аз да съм валат. Дай газ! Върни и пак засили. Малко по-бързичко, върни и засили. На първа без такова ще вървиш, ти имаш много бавна първа. На първа как на втора? Не спирай! Никой не ме слуша с това спиране. Добре, бе, Жоре, това да не е така. Давай! Газ! Ясно! Е така трябва да я държи. Дай! Ето в този случай сега нашите блокажи са по... Ясно. Толкова. Идеално си карай! Айде, Боге, оставай го, аз го поех.
Той горе ще муши. Абсурдна ситуация. Кое е? Как е абсурдно? Ама долу като гледаш. Повече газ! Вие това дурал блок. Работа, ви. Фана му цаката, фана му. Види го как. Сега ми харесва как върви. Двигател. Да. Да, че колко ти на газ. Има бензин ми още по-мощна и може и сама да върви тук нагоре. Чичо и той, ако я пусти на първа бавна си еднаква газ, Не, ще мини. Тук Иване има сила. Висока е колата и мотора му е хубав, смисъл, въртящ момент има. Да. За тук Иване е добре. и бяга и това той гледа, много го е става да не удари отдолу. Кой? Тук няма и да... Ще спре, там не може. Жопре? Жопре, някакви отдолу и викам да. Ой. Не ста, дигай едната губа. Не дигат. Виж как му губи само той на бензин ли я кара, не знам. Даш по-отгоре.
С Дай, газ! дай. Газ Ляво. по средата! Ляво! Така! Точно така! Дясно! Дясно! Газ, газ, газ! Дясно на канал да остане, дай ga! Давай, давай, давай! Да, аз как да спре да снимам една. Да, има тегличвания, това толкова ниска.